Здравейте! Вие гледате Светът ние и затова светът е по-близо до вас. Аз съм Йоана Левиева Соя. Американският сенат даде ход на процеса за импичмент на бившия президент Доналд Тръмп. Подробности и прогнози след малко. Ще ви разберете и какви са проблемите на медиите в Полша и Унгария. Европейският съюз одобри механизма за възстановяване след коронавируса. На страните от общността ще бъдат осигурени повече от 672 милиарда евро в заеми и безвъзмездни средства за смекчаване на последиците от пандемията. Още новини накратко от Емилия Запартова. Председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен призна за допуснати грешки по отношение на осигуряването на ваксини за европейските държави. Фон дер Лайен говори пред Европейския парламент в Брюксел. Закъсняхме с издаването на разрешение. Бяхме твърде оптимистично настроени по отношение на масовото производство на ваксини и може би бяхме твърде сигурни, че поръчаните дози ще бъдат доставени на време. Трябва да си зададем въпроса защо се случи това и какви са поуките за нас. Но все още съм дълбоко убедена, че беше правилно решение всички държави от Европейския съюз заедно да поръчаме ваксините и да ги разпределяме солидарно. Индийски спасителни екипи продължават работата по издирването на 35 работници, блокирани в тунел след срутването на хималайски ледник. За целта се използва специално обучени кучета и дрон, който се движи в тунела. Все още липсват 204 души след срутването в неделя. Бедствието в северния щат Утархант помете малка водно-електрическа централа и порази друга по-голяма. Повечето от изчезналите са работници в двата обекта. До сега са открити телата на 32 души. Протестите срещу военния преврат от 1 февруари в Миянмар продължават. Съединените щати и ООН осъдиха употребата на насилие срещу демонстранти, които искат освобождаването на лидерката Аун Сан Су Чи и на други задържани. Хиляди се включиха в протестите в най-големия град Янгон. В столицата на Айпидо стотици правителствени служители се присъединиха към нарастващото гражданско недоволство. Според лекар, цитиран от Reuters, демонстрантка е смъртно ранена в главата по време на сблъсъците с полицията вчера. Която лекува ранени протестиращи, беше завзета от военни и принудена да се премести. Американският сенат даде ход на процеса по импичмент на бившия президент Доналд Тръмп. Той е обвинен в подстрекателство към метеж заради нападението над Капитолия на 6 януари. 56 сенатори подкрепиха процедурата, сред тях и 6 републиканци. Очаква се процесът да продължи около седмица, а залогът е политическото бъдеще на Тръмп. Ако бъде осъден, той повече няма да може да участва в избори за какъвто и да е обществен пост. По темата включваме сега нашият сътрудник в Съединените щати Симеон Гаспаров. Добро утро, господин Гаспаров. Всъщност, сенаторите трябваше първо да решат дали процесът е конституционен. Как протече този дебат? Добро утро от ледено Чикаго. Вижте, точно това беше основата. Да се разбере дали може да се накаже политик, който вече не е в политиката. Но също така, този първи ден разкри колко много е разединена Америка. И това е една американска трагедия. Освен юридическата страна, ние научихме за една човешка драма, която беше представена от водещия демократ по обвинението Джейми Рескин. Той започна с едно потресаващо видео, което ни накара от 6 януари, което ние всички видяхме, но този път ни накара да го почувстваме. В това видео ние разбрахме и почувствахме какво е да се страхуваш за собствения си живот. Видяхме и почувствахме как хора са се обаждали на семействата си, за да се простат с тях, че няма да се видят. Това са избрани сенатори, депутати, избрани от народа. Ние видяхме също драмата на полицаи, на които окото е било извадено, друг, който е убит, и той е бил убит не застрелян или наръган с нож, а главата му е била разбита с пожарогасител. Ние видяхме убийство на живо, невиждано до този момент. Видяхме как охраната възпроизведе изстрел и тялото на протестиращ бе убит на момента и падна върху другите протестиращи.
Той ни, с цялата тази цел, те искаха да почувстваме една огромна американска трагедия, която се случва днес на не обединени, а на разделени американски щати. Разбира се, защитата на Тръмп подходи също според някои не много професионални и според тях самите много добре. Зависи от гледната точка. Но, например, главният защитник Кастор, Брус Кастор, той каза следното, нали, че Тръмп не е провокирал това. Това е част от политическия говор, политическия разговор, който ние всички, които нали, се занимаваме с политика, го използваме, каза той. Също така, той защитата също повтори това, което и вие казахте, нали, че искат Тръмп, че всичко това е един политически процес, политически театър, в който искат да се направи така, че Тръмп да не участва повече в избори. Но защитата на Тръмп, съзнателно или не, допусна една много сериозна грешка в лицето на Брус Кастор. Той каза така, че да, няма нужда да се прави политически процес за политик, който вече не е в политиката, а гражданско лице. Такива процеси могат, той може да бъде осъден като цивилно лице. Видяхме обаче, че шестима сенатори републиканци подкрепиха тази процедура срещу Тръмп и сред тях беше бившия кандидат за президент Мит Ромни. Какви бяха техните мотиви? Мит Ромни се оказва така като един последните така лъчи на надеждата за запазване на републиканската партия от разпадане. Тяхният мотив беше, разбира се, следния. Подстрекателство за метеж, в който загинаха хора. Така е записано. Но реално погледнато, този процес не е много така... Не може да се каже, че е обречен на успех. Имаше пет, към тях се присъедини и републиканецът от Луизиана. Нали, но те нямат силата, те нямат мнозинство. Очевидно е обаче, че в републиканската партия имат разнобой в отношението към тези събития. Какво означава това за самата партия? За самата партия това е един много голям проблем. Републиканците, много от тях се страхуват, защото за Тръмп са гласували над 70 милиона души. Това е 10 пъти повече от на цялото население на България, ако се опитаме да си го представиме. Тази огромна 70 милионна маса застана за Тръмп. Той е много силен в републиканската партия. Освен това, някои се страхуват дори за своя живот, не само за своя политически живот. Хора, които са от по-малките места, след година ще има избори и това са хората, които за конгреса, които са в директен достъп с населението на Съединените щати. Те се страхуват. Ако те направят една погрешна стъпка, към тях, на тях се има много голям натиск и тях много ги е страх. Затова хората много внимават да не ядосат Тръмп. Проблемът е друг, че много републиканци в лицето на Мит Ромни и дори Адам Кинцигер от Илиной, те казаха и от Небраска, един каза, аз няма да... Републиканската партия не е култ към личността. Републиканската партия е на свободата. Републиканската партия е създадена, много малко хора може би знаят, но тя е създадена, за да се спре робството в Съединените щати. Така че тази партия, ако тя се отслаби, това става много голям проблем за баланса в политиката. Ако тя тръгне крайно надясно, представете си една лодка. Ако завиеш крайно ляво, тя ще се обърне. Ако завиеш крайно наляво от страна на демократите, също ще се обърне. Трябва да се удържи средата и това е най-тежкото. Труден избор. Разбира се, една съвсем кратка прогноза накрая. Господин Гаспаров, днес започва отново процеса. Какъв резултат очаквате вие, пък и наблюдателите в Съединените щати? Аз ще ви кажа какво ще се случи днес, нали, и утре. Днес и четвъртък обвинението ще представи своите аргументи срещу Тръмп и това ще продължи около 16 часа. Очаква се 2 дни да продължи. След това идва вече защитата. Аз не вярвам републиканците
аз не вярвам демократите да намерят 2/3 или 17 републиканци да се присъединят към тях. Въпреки, че всичко е възможно. Защото има една, така, една отворена врата. В Конституцията се казва, че трябва да са 2/3. Тоест, не се казва, че всички републиканци, например, трябва да присъстват. Трябва да са 2/3 от сенаторите, които са в Сената в този момент. От тук нататък ние всички влизаме в една неизследвана територия. Не знаем как разбирам, ще се реши. Разбирам, да, времето ни свърши, за съжаление, но съм сигурна, че отново ще говорим по тази тема. Благодаря ви. Независимите медии в Полша днес протестират, като не публикуват новини. Вместо това страниците им са черни. Причината е нов данък върху рекламните приходи. Според медиите той е въведен от правителството с цел да намали тяхната независимост. А в Унгария популярно опозиционно радио спира да излъчва в ефир, след като загуби обжалване за отнемането на лиценза си. Като причина властите изтъкват нарушения от страна на Клуб Радио. Емилия Запартова разказва. Клуб Радио е първата независима радиостанция в Унгария. Заради нарушаване на правилата според властите, радиото губи лиценза си и ще излъчва само като интернет радио. Ръководството на медията смята да се обърне към Върховния съд. То призова слушателите да го подкрепят. Правителството създаде огромен пропаганден балон и Клуб Радио беше малък котвор, малка частица истина, откъдето въздухът можеше да излезе, така че те трябваше да затворят тази дупчица в балона и да построят техния пропаганден свят, който не отразява реалността в Унгария. Клуб Радио излъчва в района на унгарската столица Будапеща. Програмата му често е критична към правителството на премиера Виктор Орбан. Медийният съвет в Унгария реши да не удължи лиценза на радиото през септември. Съветът, създаден през 2011, смята, че радиото е предоставило административни документи с закъснение два пъти за една година. Според един от водещите в медията, в една диктатура няма място за свободни гласове. Независимото медийно пространство продължава да се свива значително и този случай е още една важна стъпка в този процес. В момента Унгария заема 89-то място от общо 180 в света по свобода на пресата според организацията Репортери без граници. Страната е била на 23-то място, когато Виктор Орбан идва на власт през 2010-та. Франция удължи до 1 юни извънредното положение заради коронавирус. Във вторник в страната са се разболяли повече от 18 000 души, а смъртните случаи надхвърлят 80 000 от началото на пандемията. Въпреки това, кметът на град Препинян взе решение да отвори музеите. Още подробности сега от Никола Стойнов. Здравейте, Никола! Какви са мотивите на кмета за това решение? Здравейте! От една страна, това, той се позовава на недоволството на хората и на нуждата от повече култура, повече изкуство. От друга страна, спокойно бихме могли да потърсим политически мотиви. Това е много близко до ума, тъй като Луи Алио е всъщност кметът на най-голямо населено място от партията на Марин Лю Пен, Рассамблемон Национал, бившия Фронт Национал, така че със сигурност има и някакъв политически момент, тъй като Марин Лю Пен все още поне е смятана за най-сериозния евентуален съперник на Емануел Макрон за следващите президентски избори. Разбира се, има много вода да изтече до тогава. Не е ясно кои ще бъдат основните кандидати, но спокойно може да бъде потърсен политически момент. Той обяви, че отваря четирите големи музея в Перпинян, град с 120 000 жители, и освен това, че ще предостави определени пространства в града на улични артисти. В същото време префектурата сезира органите на правосъдието и по-точно административния съд в Монпелие, тъй като все още има забрана за отварянето на подобни големи културни институти. Какви мерки взима всъщност Франция за спасяване на своята култура и изкуствата по време на пандемията? Културата е един от секторите, които, разбира се, най-много страда в този период, защото може да си представите
колко голям е броя на артистите, които не могат, артистите в най-широк смисъл, които не могат да практикуват професиите по начина, по който го правят нормално. Говорим и за театри, и не само, разбира се. Десетки хиляди са хората, които са засегнати в този сектор, тъй като големите звезди може и да са много богати, но повечето артисти в никакъв случай не са. Мерките са част от огромния пакет от мерки, който държавата обяви, който целият пакет е за стотици милиарди евро. Известна част от него. Има различни мерки, различни фондове за солидарност. Има еднократни или многократни помощи, в зависимост от това кой от артистите какъв статут има. Но наистина много засегнат сектор. Освен това, потребителите на култура, разбира се, които са милиони, също са много засегнати. Хората искат да ходят на кино, на театър, но за сега това е невъзможно. Тази сутрин министър на културата Розлин Башло заяви, че е немислимо и това лято да мине без големите летни фестивали във Франция. Те са както кино, така и театър. Има най-различни музикални фестивали, има най-различни фотографски. Например, точно в Перпинян е едно от най-големите фотографски събития на годината, ежегоден фестивал за фотожурналистика. Един от най-големите в света. Никола, накрая да попитам, започнаха ли френските фармацевтични заводи да произвеждат ваксината срещу COVID на Pfizer, защото всъщност ваксините са голямата надежда на всички? Веднага ще отговоря само още едно изречение за култура, тъй като Франция изгуби вчера един от най-големите си творци на 20 век, известен преди всичко като киносценарист Жан-Клод Кариер, който почина на 89 години. Страната загуби един от най-големите си интелектуалци. И наистина е в френската култура е в трал. Не са започнали производството на ваксините, тъй като още не е изтекал дадения от президента Емануел Макрон срок, който е някъде около края на този месец. Напомням, че става дума за 4 завода, които трябва да започнат да произвеждат ваксини на 4 различни места във Франция. Необходимо е преустройство, необходимо е да бъдат оборудвани с съответните машини и съответните квалифицирани хора, но след няколко седмици това би трябвало да бъде факт. Благодаря ти много, Никола Стойнов, с последни новини от Франция. Така завършваме. Ако сте пропуснали нещо, видеото ни е във Facebook, както и на страницата на БНТ. Останете с България в 60 минути. Довиждане!